Președintele Bulgariei și-a anunțat demisia. Rumen Radev a precizat că va formaliza mâine plecarea din fruntea statului la Curtea Constituțională. Politicianul a devenit șef al statului în 2017. Acum vrea să creeze un nou proiect politic. Утре ще депозирам своята оставка от поста президент на Република България. Държа да отбележа, че за тези 9 години президент и вице-президент показахме, че можем да работим ефективно и в синхрон, обединени от обща цел. И аз съм убеден, че Илияна Йотова ще бъде достоен държавен глава и искам да й благодаря за подкрепата през всичките тези 9 години. Предстои ни битката за бъдещето на Отечеството и аз вярвам, че ще я водим заедно с всички вас. Достойните, вдъхновените и непримиримите. Готови сме, можем и ще успеем.